Значи, продължаваме сега с да видим какви въпроси имате вие, след това продължавам с тези. Имате ли някакви конкретни въпроси към мен? За Паладия, за платината, има ли клипче? Ами няма клипче за Паладия, за платината. Ние го дискутирахме. По принцип са сравнително добра инвестиция, но не е ясно колко по-добри са от златото и среброто. Те се използват особено за диверсификация, т.е. за да не си го купил прекалено много злато, съответно малко сребро или много сребро, може да добавиш платина, може да добавиш паладий. И двете се използват, имат абсолютно незаменими индустриални потребления, ценни са, важни са, хубави са, незаменими са. И основният проблем у нас в България е всъщност, че се облагат с ДДС и оттам объркват инвестицията и става сравнително неподходящо. ДДС-то почти убива инвестицията. Сега верно, някой, който иска, може да си инвестира, няма нищо лошо, но при тези обстоятелства, нали, просто на нашия пазар е по-атрактивно. На нашия пазар е далеч по-атрактивно да се купува злато и евентуално при стечение на обстоятелствата сребро и заради ликвидността и т.н. А и малко по-трудно е да се види доколко е фалшиво, доколко не е фалшиво. Дори аз не съм наясно как точно да видя една платина, наистина платина ли е, не е ли платина. И просто дори аз не съм наясно как да разбера какви са тестове или как да се разпознават, за съжаление. Защо в България все още не може да се наложи като основна инвестицията в злато, все още хората предпочитат да инвестират в някакви валути, въпреки че знаят, че те не са стабилни? Ами защо не може? Защо гърците започнаха да се вадат последните 2-3 месеца парите здраво от Гърция, след като знаехме идеално и просто, че те са тотално банкротирали и нямат никакъв шанс да се изплащат и че имат проблеми. Защо след като беше очевидно, че Гърция е банкротирала, продължаваха да им дават пари и продължават да наливат? Защото са прости. Смисъл, защото хората нямат реално разбиране за това какво е златото. Те разбират, че валутата е малко зле, но не разбират златото. На английски има идеална поговорка, която точно това описва, което ти кажеш. Казва се на английски The devil you know. По-добре е дяволът, който познаваш, отколкото нещо, което не познаваш. По-добре да е с малката злина, с която си добре запознат, тъй като не знаят, не разбират. Плюс и те често пъти чеят, златото е много подлежи на сериозна пропаганда и често пъти хората почти всичко, което знаят златото е просто погрешно. С сигурност, с 100% сигурност, и това ми е записано в детайли в курса по международни финанси, в главата за история за златния стандарт, всичко, което е написано и се преподава вътре в учебника, е погрешно. И аз лекцията казвам какво казва учебника и защо го казва учебника и после обяснявам сериозно защо това, което казва учебника е наистина грешно и не се разбира. Нали? Всъщност те предпочитат да публикуват учебници на хора, които пишат тези грешни неща, нарочно или не, вече друга тема, това учебника на Крупнан. Пол Крупнан, който е легендарен и разбира се, понеже пише глупости и трябва да се намери начин да му се вярва, те му дават много награда и сега вече става тотален авторитет. И това, което каже като Божия истина и той казва, златото е пълна глупост и т.н. И стария въпрос, добре, като е голяма глупост, защо всички централни банки го държат? Защо го стискат? Защо като кажеш, хайде дайте си златото, не го дава, като е голяма глупост, нали? Оказва се, че поведението им доказва през десетилетията, вековете, че не просто не е глупост, а че е много по-ценно от техните книжни пари.
Тоест, когато им дадеш злато, те винаги го вземат и ти дават книжни пари. Обаче, обратното, не щат да правят. Стискат си, държат си го за тях. Така че проблема е с човешка психология. защо не купуват, нали? Ами аз толкова хора приказвам, нали, ей, има балон, жилищен балон, ще се спука, продавайте жилищата, нататък. Не щат и да чуят. Спуква се, тръгва и той после вика, ей, да знаеш колко маято, трябваше да продам и т.н. На колко хора съм казал, от колко години само купете злато, 90 на 100 не купуват. Не желаят да купуват. Защо е го на моя роден брат? Казвам му, обяснявам му и т.н. и т.н. Не унция, 1 грам. Той смята, че това е нещо мръсно, нещо томно, нещо незаконно, че държавата ще излезе срещу него и т.н. и т.н. И не го пипа, все едно, че им прокаже по никакъв начин. Нали. Същото е с моя баща. Баща му не ще. Трябва да минат много години, ама много години, за да се вземе една. Значи, такава е, нали, няма. Такива са нещата, такъв е живот. Не, и хората трудно се доверяват. Ами естествено, че трудно се доверяват. Въпросът е, че трудно се доверяват, защото те вече са подложени десетилетия. Не десетилетие наред на пропаганда, неразбиране. Това ние го говорихме вчера с колегите. Завършва и учи магистратура по финанси колежката. Какво ви казват? Нищо. Златото не съществува, не се преподава, не се казва, не се споменава и тъй е най-добре. Все едно, че не съществува. Дори не се и смята за... Даже навсякъде сега излязва най-модерната, че златото е абсолютно безполезно. Абсолютно безполезно. И защо някой ще купува нещо безполезно? Нали, това, защото 3 милиарда жени искат златни облици, златни, нали, златните нататък, вече друга тема. Въпросът е, че това е пак най-ефтина форма на пропаганда. Златото е безполезно. Ами най-простото нещо е бижу. Златните ковете, там на шип, те нататък. При мен дойде един клиент, който аз му предложих да си купи злато като инвестиция, вместо да си обърне еврото в франкове. Обяснявах му за това, че франка вече е вързан, че няма смисъл, че просто ще загуби, че ще пада. И той ми каза, аз не бих инвестирал в нещо, което се купава от земята. Не успях да го убедя да си купи нещо. Да, и смисъл това значи няма да инвестира и в картофи, няма да инвестира, а земя да им ще инвестира. Каза, че не би инвестира в нещо, което се купава от земята и готово. Там. И това. Значи, и си купи франкове. Предразсъдни си много добре. Опитваш, казваш му, като не ще, сега такъв е живот. Смисъл, често пъти ние имаме вкъщи, нали, той е хубава здравословна храна, той е пицата, не е добра, ама, нали? Ще си хапнем. Ще си хапнем пица, нали? Сега, някой път знаеш, нали, шкембенцето, шкембе-чорба не е да слажда съд, нали? Айде едно шкембе-чорба, нали? И такава е човешката природа и така са. Въпрос? Ами, четах за едно понятие такива спасителни валути, какво означава? Какви? Спасителни. Спасителни, то не е само валута. Safe haven се използва на английски, то е не просто валута, а изобщо актив. Спасителни е в смисъл на това, че когато имат сериозни проблеми, когато има кризи, когато има банкрути, когато има изобщо някакви валутни, финансови, може да са сътресение на пазара на облигации, сътресение или сривове на пазара на акции или на валути, или на commodities, ти отиваш в тази инвестиция и тази инвестиция ще те предпази от сривовете. Смисъл, може би и тя да отиде надолу, но ще отиде може би най-малко надолу. Тоест, ако другите падат 20, 30, 50%, ще падне само 5-10%. Тези спасителни по принцип се смята, естествено абсолютно погрешно, че това е доларът. Американският долар под формата на банкноти или на депозит. Другия най-спасителен се смята американската държавна. Каквото ще да стане, Америка никога няма да банкротира. Ако им близпът, те пак ще се напечатат и пак ще си върнат. Нали, ако се напечатат и си върнат, те са
де-факто ти си ограбен за процента, който те са напечатали, т.е. за обезценката на валутата. Затова и в някакъв смисъл златото е именно по тази причина, че е финансов актив, който е и в същото време реален със своята реална стойност. Т.е. той си има своя вътрешна стойност, свързана. Може да се използва за полекарство, може да се използва за електропроводи, може да се използва за десетки от украшения и т.н. Т.е. има и индустриални, и козметични, и всякакви други неща. И по тази причина златото се смята всъщност за най-добрия актив за този тип спасителни в условия на криза. Всъщност това е и на практика въпроса, който задаваха преди малко с дефлацията. В условия на дефлация, където всичко се срива, единственото нещо, което остава и оцелява е на практика златото и банкнотите, но с банкнотите е малко по-сложно. Сега с банкнотите има един друг риск. Правителството мога да каже, повече не се признаваме банкнотите. Готово. Или, първо казват, банкноти със серия ML не въжат. Имаше много слухове, че евро банкноти с тези и тези серийни номера, в смисъл тези и тези серийни букви, които се издават от Гърция, не се признават. Ето, готово. Сега има поредния риск, за който се... В смисъл, той е толкова ефтин и елементарен и не се сещат. Гърците сега се отварят сметки или си има сметка в чужбина, Германия и някоя друга страна, и се прехвърля парите по негова сметка в Германия. Значи най-ефтиният риск е гръцкото правителство да каже автоматично депозитите на гърците в чужбина трябва да се обърнат в драхми. И готово. И ти си мислиш, че имаш евро и си защитен от девалвация и от обръщане на еврото в драхма и обезценката на драхмата, и по най-простия начин ти имаш еврото и еврото стои в банката и ти го обръща, ти си прецакан. Другото нещо, което казва, няма да се признава никъде евро, банкноти на гръцки граждани в произволна Европа. И е престъпление, да хванат с евро в Гърция. Отидете и си върнете еврото и си го върнете за драхма едно към едно, иначе ще ви обявим за престъпници. Въпросът е, че с златото този номер не минава или не минава тъй лесно, или не минава тъй просто. Те трикове просто не минават. Сега държавата му каже, а хората няма да им дадат и т.н. По-лесно се укрива, по-лесно се транспортира. Изобщо много са предимствата на златото точно в този аспект. Те сега си мислят, аз съм защитен, имам примерно 50 000 евро в немска банка и гърците, като казват, немците с огромно удоволствие ще съдействат на гърците, за да изземат на гърците тези 50 000 евро, в смисъл на конфискация или т.н. Така че това е типът, в крайна сметка, това е голямото предимство на златото, че където каквото и да стане, които да са катаклизмите, няма в крайна сметка, то си остава. Дори да е природен катаклизъм от наводнение, от земетресение и т.н. златото си остава. Верно, монетата може да е сериозно накърнена, но 31 и колко се си остават до стопната същите, нали? Каквото и да го даде, камък да го премаже. Да, няма да има същата цена. Но все пак ще има някаква. Не някаква. Същата. Въпросът е към тебе. Точно с колко ще падне цената? Вместо да го изкупиш като монета, го изкупуваш като скрап. Да. Колко ще бъде? 1 или 2% отдолу? 2. Голяма работа. Вместо 2000 оплащаш 1950 или 80. Все тая работа. Мисълта станала катаклизъма, сринали са за къщите, сринали са, 90 на 100 от активи, коли, всичко, пожари и т.н. Ти няма да ти го изкупят и т.н. Мисъл, са бели кахари, та са, притесняваш се за жълтите стотинки, когато в същото време, коли, т.н. всичките тези неща, към говорим за природни бедствия, Нещата са много зле. Следващите въпроси.
Аз много това тя да зададе, защото моите Значи Гърция трябва ли да излезе от еврозоната, за да може да си върне драхмата, или може да го направи сега? Ами, значи пак, дискутирали сме в огромни, трябва да си изгледате видеота. Гърция, драхма, проблеми, трудности, решение, нерешение. Други въпроси? За възстановяването на еврото, говорили ли сте? Какво значи възстановяване? Не знам. Възстановяване, не знам какво значи, какво имаш пред. Сега в момента, нали, ако до някаква степен спрат да печатат, но то пак как да са много набързани нещата. Да, това е въпросът, че... Проблема, аргумента за златото е, че са толкова навързани нещата, че не могат да спрат. Това имам предвид, че просто... Така, сега... След днескашните разяснения, много от въпросите ми отпаднаха предварително това, което коментирахме. Добре, тъй трябваше и да бъде. Тъй трябваше. Значи, съм си свършил добре работата. Продължаваме. Цената на метала се покачва с търсенето. Има ли такова в момента? Щом се покачва, значи има. Въпросът е бабиш. Естествено, че има. Нали се покачва. Щом се покачва, значи някъде има купувач. Нали? Има ли такова и кои са най-големите инвеститори? Това сме го дискутирали на записи. Първите най-големи инвеститори са огромните централни банки, които скупуват с десетки милиарди. Китайската централна банка, Япония се опитва, но Иран, нали, Венецуела, Русия, т.е. много централни банки, ние сме го писали във вестника, активно инвестират и обръщат долари, валути, сега вече и евра обръщат в злато и бягат от всякакъв вид хартийки, защото вече всички до преди 2-3 години еврото беше много по-стабилно. Те не печатаха, имаше немската гаранция, че каквото сте да стане, ще има немска дисциплина и т.н. Обаче се оказа, че вместо гръка да стане немец, немеца стана грък, за съжаление. Така, значи, банки купуват ли? Търговски банки купуват много малко. Централни банки купуват най-много. Огромно. Имаме и много инвеститори, много хедж фондове в момента се усещат, те нюхат какви са проблемите, те усещат, че няма мърдане. Ходиш къде ходиш, еврокризата опира пак до златото. Нищо друго не спасява, освен златото. Те естествено казват и по-добре да ти извън Европа, примерно Хонг-Конг, в Канада, в Сингапур или в Бахрейн, където ти дойде. Това говорим за големи количества, да ги съхраняваш извън Европа? Да, за големи кой смисъл, за малки 2, 20, 50 монети не е проблема. Примерно 200, 500, 1000 монети. Примерно като преминаваш границата, тия монети, които ги имаш, откъде се и що са? Примерно обикновен човек не е бизнесмен, нещо има 20 монети. Ще хванем Тони да направи специален ресърч за законовите, те по принцип може да се питат всичко, за законовите изисквания за деклариране. По закон изисква ли се да се декларира или не, до определени суми при внасяне не се иска. Той ще направи специално проучване, ще се види закона, мисля, че адвокат ще попитат. Не мога да дам точно и компетентно, той си е юридическа работа. Аз съм прост икономист. Така. И физически лица купуват. Огромен бум на пазара за злато в Гърция заради криза, в Швейцария, сега вече във Франция. Французите изнасят евра в Швейцария, т.е. оттам си купуват франкове, връщат си франковете във Франция и по този начин, нали, си паркират парите в алтернативни валути и междувременно си купуват злато, междувременно златото гледат да го изнасят по. Така просто едрите ли, първо който има 1 милион, 2 милиона, 5. Първо човек има 5 милиона, може да се паркира 1,2 милиона злато, при това, нали, някъде извън Европа, за всеки случай. И това е то, което казваш, нали, на английски safe haven, спасителното е точно за всеки случай, ако нещата отидат на много зле, на трагично зле. Така че физически лица купуват много. Сега това не означава, че всеки купува. В смисъл, имаме от българите 1-3%, от гърците вече може са 7-8%. Американците са оценени на около 1-3%. Тоест, купуват си физически, купуват си хедж фондове, вече за първи път започнаха да инвестират
пенсионни фондове в Америка инвестират в злато. Това е за първи път от десетилетие в американската история. Може да купи и да инвестира в злато и вече се говори. Значи от някои от големите университетски дарения, които се управляват, нали, на големите университети. Университет слага акции, облигации, хедж фондове, това, вече и те започват да паркират пари. Значи и те започват да се усещат за тези неща. Но там дискусията е съвсем различна. Вижте сега, ние не можем да вкараме много, ако решим, не можем да инвестираме бързо. Ние имаме борда на директорите, имаме университет, имаме управа, имаме съветници, те управляват примерно 20 милиарда евро. Като управляват 20 милиарда евро, страшно много контрол. На първо ниво, на второ ниво, на аудитори, на риск, оценка на риска, това и повечето хора, нали, от стандартните MBA програми по финанси не са чували за златото, нямат представа за златото и аргументът е: златото не е акция, облигация, не знаем как да го оценяваме. Нямаме модел за оценяване. Тогава какъв е контраргумента? Ако изобщо нямаме модел за 1 грам злато, който да оценяваме и не знаем как изобщо имаме мозък или модел да оценяваме 1 грам мед или 1 грам цинк. 1 килограм дърва, 1 грам сок, 1 грам мед за ядене. Как? 1 грам вода, нали? Тоест, как се справяме с това проблем? Да, той като всички други стои. Тук всички други, като килограм череши, като всякакви други неща. Има си някакво търсене, има си някакви предлагания, имаш причина. Едни хора купуват злато, други купуват сребро, трети мед, четвърти цинк, четвърти желязо. Всеки си купува по начин, то си е в този смисъл по начин. Как оценяваме 1 грам или литър или галон нефт? Газ има си определена полезност. Има си определено търсене на базата на полезността, има си определено предлагане. Тези неща са ултраелементарни. Но те как ние нямаме финансов модел. Да, нямаме финансов модел за сока, но не ни пречи да си има пазарна цена за производство, хората да купуват или за нефт, или за всичко друго. Така че това е изключително евтин аргумент. Много хора също: сме то сега 2000 или 3000 е по-добре. А сега имаме естествено други модели, много добри за оценяване и пак са в видеото с предните колеги. Така, ако Гърция и Испания излязат, по какъв начин това би се отразило с търговията на ценни метали и на икономиките на останали държави? Ясно е, че те като се сринат, за икономиките на останали държави ще бъде като цяло, може би, по-зле. Сега, верно, те ще се сринат, тракват да се сриват, ще има повече туризъм. Ще ходим ние в Гърция да пазаруваме, нали така? Като цяло, обаче, няма да, нали, ако съседът ти обеднее, няма как да не падне като цяло търговия, като цяло бизнес, все пак гърците идват в нас и т.н. Как се отрази на златото? Естествено, че ще е положително. Значи ще има и преди падането, и особено след падането ще има много купуване на злато. Защо пък след падането ще купуват? Това е по-труден въпрос. Защо пък след падането ще купуват? Не се дига цената. Да, но това не е причина да се купува. Като единствено стабилно нещо. Като единствено стабилно нещо, обаче логиката е, нали, това, което е човешката природа. 90% от хората никога няма да вземат предпазни мерки преди катастрофалната криза. След като се срине, след като падне, след като настъпи паниката, чак тогава те ще вземат мерки: трябва да отида да купувам злато. Тоест, те няма да се сетят сега да купуват злато, а след като дойде криза, тогава не го падне Испания, значи Италия може да падне. Давай да купуваме злато тогава. Тоест, кризата вече имаш банкротирали, това е проблема. Имаш банкротирали Исландия.
И Ирландия, нали, там вече с спасителните пакети и т.н. И Португалия, и Гърция, и все още не купуват, и Испания, и не е ясно я почна, тя не почна. Нали. Чак като тръгнат вече сигурно Франция и Германия, един Господ знае кога някои хора ще тръгнат. А има повечето хора, такава им пробата, никога няма да тръгнат, защото... Защо няма доверие? Не, защото се изкопава от земята. Нали? Да. То е защото си имат недоверие. Поверие. Значи те си има поверие. Той няма да го пипна, каквото ще да стане. Минутки има? Има още 3. Добре, при покачване на цената трябва ли да се очаква такова и при среброто? И двете са напълно, или двете са напълно независими. В общи линии имаме много висока корелация, т.е. двете плуват почти заедно. Качване на едното води друго, падане на едното води от другото, понякога с ден-два лаг, понякога с час-два закъснение. Има малки периоди от време, може би 5, 10, 15% от времето, където върват в различни посоки. Едното пада, другото се качва или обратното. 90% от времето са си вързани и си плуват. Когато плуват нагоре, среброто плува нагоре много по-бързо. Когато падат надолу, среброто пада много на по-дълго. Понякога само са за кратки моменти независими, но това вече много сложна тема, кога се разделят. 90% имат много сходни и близки поведения като цени и причината е, че се движат от едни и същи фактори. По един и същ начин се мисли, по един и същ начин се преценява и често пъти едни и същи купувачи се колебаят между злато или сребро и много често взимат и от двете за някаква форма на диверсификация.